Скучно ми е! Да не би да казахте, че ви е скучно? Тогава аз имам точното нещо! Пружина бол! Пружина бол! Е свеж! Отпускащ и е направен от абсолютно истински части! Няма да го намериш на телефона си! Нито пък на своя компютър! И не се продава в никой магазин! Купете си го в парка! Утре! Стелате рано и си вземете своя пружина бол! Обичам своя пружина бол! Мишле, изглеждаш малко вкиснат от успеха на куче. Добре ли си? Не. Всъщност ми е жал за куче. Това няма да е хит. Това е хит! Да! Добра реклама, сиренце! Благодаря! Но е твое изобретение. То си се продава само. Прегръдка! Скромният ни продукт събра цялото наше семейство. Мислех, че аз съм изобретателят от нас. Направих машина на времето и робот, и газов детектор. Е, машината и роботът срутиха къщата, а газовият детектор превзе света. Както го програмирах да направи, по-случайност го програмирах така, но все пак, аз съм изобретателят. Твоите джаджи са страхотни, Мишле, обаче не са пружина бол. Мишле, нека веднъж куче да е геният. Става ли? Да, прав си. Трябва да се радвам за куче. Явно ми трябва масаж, за да се отпусна. Да, така, отпускащо! Нека да се съюзим, ще сложим пружина бол на моя стол и ще е нова джаджа. И тя ще бъде наше творение. Взаимно! Ще я кръстим стол бол или ракето бол. О, гадост! Аз се заклещих. Деца, ехо! Ехо, вижте ме сега. Куче, ти ми даде идея. Ще кажем на хората да си купят още един пружина бол. Да, двойни пружини и печалби. Сиренце, добра идея. Ей, Мишле, защо не направиш и ти нещо за игра на дръж? Аз ще ти помогна. Ей, добра идея. Деца, помогнете ми! Добре, да привлечем клиентите. Значи ще играеш на дръж. Защо не вземеш супер хвъркобол 1000? Виж как ще изхвърчи! Това е много далеч. Е, щом това ти идва прекалено далеч, то хайде виж това! Това е супер хвъркобол 2000! Следвате навсякъде! Не го харесва! Така е! Обичаш го! Ще си играеш! Завинаги! Мисля, че си твърде агресивен. И не се сърди, но джаджите ти са много скучни. И какво като са скучни? Все пак моите джаджи са просто най-добрите! Най-добрите!